15 септември. Пак вали, както всяка година. Сякаш небето казва да им върви по вода. Дете стиска букет. Раницата му е по-голяма от гърба, а до него върви майка или баща. С поглед някъде далеч, в онзи свой 15 септември, когато са плакали от същия страх и същата надежда. Това не е просто ден, това е светиня. Училището у нас не е просто място, а храм на надеждата. Когато са горели книги, ние сме ги писали наново. Когато сме нямали пантофи, сме носили букви. От монасите, които са преписвали книги на ръка, до даскал Ботьо, учителят на Ботев, до всяка баба, която е казвала «без учение няма път». Първият учебен ден е снимка пожълтяла в чекмедже. Обувки с кръпки, панталони назаем, но горди чела, с хляб в торбата и мечта в очите. Българинът е вярвал едно. И да не му оставя къща, ще му оставя азбуката. Защото буквите са дом, който не се руши. Днес училищата имат екрани, таблети. Но едно остава същото. Онзи миг, когато гласът на учителката прозвучи. Добре дошъл, ученико. А на катедрата мокър букет. А в очите нов свят, който започва от една дума. А ти, помниш ли първия си звънец? Онзи мирис на тебешир и сълзата в очите на майка ти. Честит първи учебен ден, България! Нека ви върви по вода и по знание. Амин.